Здравейте, Ютуб! Аз съм Никсън Плейс и с мен е Стилинг Спри. Сега ще ходим да купаем. Чакай само секунда. Чакам. Той... Тук има... Ей! Тук имаше една пот. Абе, торчове. Днеска той ще стримва. Аз в момента стримвам. Да, да. Аз ще записвам епизод, той ще стримва. И стримът ще продължи 1-2 часа и ще снимем моите епизоди и той неговите, нали, ще почне кикачи в YouTube, ще ги снимаме на стрима. Така е, супер шум. Значи, новостите, Enchanting-а, Auto-Furnace-а. Не знам за кого говорим, може да сте го видяли. Ще ви покажа колосалното количество Sugarcane, което събираме. По 5 стака събираме на... По 5 стака на събираме. Айде, да купаем. Моя торчо имаш? А? Не. Аз също направи. What the fuck? Какво? Няма никакъв кол тук. Освен това в печките. Не това в печките, това в печките, кол тук се. На мен нещо не лазва звука. Не знам, аз рекордвам и стримвам и върви 200 FPS-а. И отделно скайпове майкове, такива прости. Everywhere. Well played, my friend. Ява, бе. What the fuck? Кво? О! Ети стаки 30 на земята. Я ще чакам малко. Кво да чакам, бе? Спри, бе, спри малко. До след малко. Здравейте, Ютуб. Аз съм Nixon Place и с мен е Stealing Spree. Тук имаме много крави. А там имаме Auto Smelter. Да. И правилно видяхте Netherworld-а и Enchanting-а. Това са новостите за сега. Това мост сигурно сте го забелязали, ако не сте го забелязали. Аз мисля, че качих клипа с него. Ми, те... Това да знам, ето ще го пока пак. Най-фули бейзик моста, който някога е съществува, нали? И тук... Ещо бе моста, на мен ми харесва как се това. Ми супер готен е смисъл. Не е някакви Enchanting-чен... Или предко? Изчанчен, искаш да кажеш. Също. Тук това е... Изчанчен. Това мислим да го правим често, но по-нататък не сега. И сега, това днешния епизод ще купаем отново. Много ще купаем. Вижте какво... Между другото, намерихме Blaze Spawner. В мината е портал за недъра. И почти успяхме да го направим на автоматична ферма, обаче нещо редстол на... Обаче Ито, не Ито, нали, моделът е на Ито. Обаче Redstone ми се предсака и не иска да работи смашера, клока за смашера, ако някой знае как се оправи да пише. Знаеш ли що? Щото Ито се римува с Рито. И затова се вика Рито, плиз! Давай на твоето. Що? Ми окей, айде. Айде. Айде, айде на моето, че там твоето стана много дълго, пък моето защо не съм забравя. Нимко така. Намерихме много диаманти в миналия път. Имахме форченкирк. Ти с форченкирката ли умря преди? Не. Ма не си ме взел, чай ти я да взем. Ай ти продължаваш да я после. И двама ти имаме Efficiency 4, Unbreaking 3 кирки. Добре, че бях аз. Да, той ги чанта, нали? Аз умрях с 24. Ние Spider Spawner-а показахме ли го? Но къде знам? Това ако не сме, пък ще го покажем. А и да, имаме си Spawner Grinder. Имаме един стак. Spawner Grinder? Ими да. I feel that. А, да остава динята. Давах ти ги тя. Е, много шугърки. Много шугърки. На едно обиране... Фън факт. На едно обиране... Но намерих емералд. Не го обира. Беше. Е, за какво човек? Нека да събираме. Какво? Не го обира. Не обирайте тия неща, къде дропват нещо, като ги е такова. Защо? Еми, защото аз ги взим с свърченката. А, въобще забравих. Утре пак дъскал. Да, нали някакви хода си в земята? Още един емералд. What the fuck? Добре. Тук сме в екстрим хилс и... Така ли? Да. Ай да. Обаче, FPS-то ми е също когато стримвам, обаче интернета ми пада когато стримвам. В смисъл такъв, защото аз трябва да хоствам сървъра, отделно където ми е...
Написвал ли сме? Ми, не знам. Виж. Може да сме написал, знаеш ли? Да, защото тук имаше такова. Имаше от тия блокчета с монстър ега. What? И нищо не падна, нали? Да, да. Къде се чупиха по-трудно. What the fuck, ти ли си пипал deficiency? Кой? Deficiency. Чакай. О, това е друго с deficiency кирки. Слъж торч. Вземи с форчена. Ти обрали тук, имаш един емерал от някъде? Да, аз го взех, паднаха три. Екстра. И кола вземи, защото нямаме... Имаме два стака кол, които са в печките. Трябва да намерим някаква тема, къде да лафим. Смисъл такъв... Хората намират някаква тема, къде лафат по половин час на нея. Къде мога да разтягат около ми по цял ден, нали? И ние не мога да... Да, и смисъл такъв, и аз прием почна да снимам. И сета за нещо. И се сета за нещо, и знаеш, за 10 минути се изчерпа от цялата тема, също 6. Между другото, още се чуда, компютър или Xbox? Еми не знам, аз казвам компютър, защото... Нали го знаеш това сами? Да. Е той си е, нали имаше PlayStation 4, да. Сега си е взел Xbox One. И човека вика, че няма пари. Лагна. Усети го. I feel the luck. Не бе, ама мога да помисля за това. Човека... там... Не мога, рамта не ми стига, смисъл такъв. Ползвам 5 гигабайта рам от 8. И смисъл такъв... Не стига. И как не стига, човек? Имаш още 3 RAM свободни, които... 3 RAM, 2 са ми за Windows, защото си 64 бита. И един RAM, къде ти е? И едно RAM ти отива за всичките простики, като хамачета, нетворки и такива простики. Не, но ти още не го ползваш, значи си оставя свободно. И плюс това ти показва какво ползваш и значи имаш 3 GB свободни. В цяло имаш 2 GB Windows и стават още 3. И 1 GB за интернет и такива простики. Както и да бе, ма смисъл такъв, що ми има лак, не стига. Ай, трябва да вкарам повече RAM в сервер, мисля, че в момента е на... На едно и половина. На три. На три? Нали беше на една половина или на две ли беше на колко беше? На две. Две или две и половина. Или три. За това сами човек, нали, ясно съм го гледал клиповете и вика, че нали той изобщо няма пари и така. Обаче бил работил там при някакви приятели на баща. Абе, не ме интересува, смисъл такъв да се оправя. Аз го знам, той ми е... В смисъл, говорили сме си, нали, там Алпала. Интернетът ми пак продължава да пада. Усетих. Спря да лафиш за малко. Чакай малко. Чакам. The fuck? Сега по-добре ли? Да, то се просто за момент умря. То за момента, но другия път, ако не е за момента, да е лошото. Това не знаеш, за това път. Не, човек, смисъл такъв, на един приятел въобще не ми казвал за статично IP да му пуснат. И има си такъв, аз му звъна на човека. Вземи и търсно. Аз му звъна на човека и той ми вика политика на фирмата и не му да ти пусна статично IP, също 6. Между другото, това приятел, че, нали, си има такъв, въобще не го е искал, нали? И си да, има си статично IP. Да, what the fuck, за малко. Щеш ли има... си тук. Крипър. Видя го. Ела, бе. Това беше възможно и крипи звука, който можеш някога да чуеш. Кой лево съм всъщност? 11 лево. Тука има сигурни диаманти на този левел, както всички. На майншафта.
Това сигурно е същия майншафт, обаче не е осветен, така че не ми се вярва. О, шит. Fuck you. Пречука ли си? Не, пречуках него. А! Хелител. Кво на мен? Чест. Кво имаш ли в този? Ааа, спаунер. На кво? На спайдер. А, не, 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 не. Моя грешка. Не е ли на спайдер? Не, не, няма спаунер. Смисъл, къв те бяха супер много... Ми се стори, че има супер много... паяжина, то било съвсем малко. Смисъл, къв аз съм го гледал от такъв ъгъл, че... Ей, тука вече има. Има, има ли спаунер? Да. На какво? На такова, на паяти. Коя посока тръгна? Да, oh, я сега нямам меч в мен. Някакът... Сериозно ли? Да. Защо не си взе? Ще ги тряскам с правата лопата и... Не тряскам един по гърба и къде ще е? Никъде по гърба, аз с правата лопата като подфана, някой направо му реже главата. Какъв гръб. О, шит! Кво? What the fuck, то се превърти, бе! Кой то е? Баси бунак. Но в подката ми яка. Ти пък. Чакай. Тука намерих пещера. Не знам, обаче ако от време на време има... О, шит, нещо ми подпуца. Ако от време на време има мют на микрофона, в смисъл на клипа, който излиза. Нали, от OBS-а. Искаш ли лук към Breaking 1? Да, няма да откажа. О, пречуках се. Матка има голд, който не си взял. Ми, аз не съм минал там тук. Ти къде си? Ми, в някаква пещера паднах. Не, то тук всичкото е пещери. Ти къде си? Пещерата! Не, не. Някой такъв преди една минута, преди една секунда. Къде си аз в пещерата ми, той... А, то тук, нали, пълно в пещери. Две секунди по-късно. Ма ти верно, къде си? Бис. Помеше едно негърче, къде ви къси? Къде викаше Jesus Christ! Някакво скъп. OBS ти натоварва процесора възможно най-много. Защо? Защото има постоянен лак. Ето не е чак так толкова колосален, обаче... Още един спаунер. Ама далеч ли са един от друг или? Не. После някой ще каже, вие читвате това XP. Мога да намерите толкова XP. Ние не мога да се отървем от спаунери. Абсолютно. Чакай да го снимам. И тия координации. Нататък какво има? Чувам зомби, сега го тресна в правил клупа. И аз чувам зомби. Дали ще има зомби грендър? Ау, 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 ау. Има ли? Не знам какво имаш, ама това чули го. Да, чу. Значи сме близо един за друг. И аз чувам зомбито. При мен има скелет. Рип, рип, рип. Ти даеш се два. Рип. Леле, аз съм Рамбо. Его бе. Его е зомбито. Штрак, штрак, штрак. То даже е с брони. Кой левел си? 8. Аз съм 20. Намерих чест. О, диамант. И лапис и седло и... Зомбито... Намерих спаунер. Си го лайтъпна. На, на. Не, ти си го, ти си го усетил. Абе, аз стих май къде си бе. Ява там на спаунера, а не къде си го усетил. Е, аз светих до сега, мисля, че 2 или 3. Аз съм при зомби. Е, аз тук що прибих едно зомби. Право пречуках. Спратал. Справя меч. Дей.
Някакво... Тука сигурен съм, че има спаунер на зомбите. От всякъде падат зомбите. Може, може би, защото просто не е сутен. Ето как видяха още на зомби. О, умирам. Тук двамата му заклеш. Тук има зомби и крипър. Добре, кажи с координатите, да се домъкнем при теб, защото казвам... А, видях ти Ника, ето ме отсреща. Да, видях. Тук има двама досладни хема тук. Ева бе. Храна ли ти трябва, който трябва? Не бе, имам 30 дни, бе. Меч ми трябва. Ааа, ще трябваш да ти дам това, ева. Чакай. Ева. 20 стрели и така. Ау, това после сигурно 1-2-30. Не бе, не фърли стринга, бе. И айрон, за какво го фърлиш? Да ги вземеш ти. Аз тук съм стока за букук, бе. Даже работиш като две. Офшит зомби. Дигнах 90-то ниво. А, къде отиде? Не знам. Напред тако. Имаш ли дърво в търс? Не. Ай, там има чест, ако търсиш. Дърво everywhere. No. Искам рестона и лапса ги направя на блоков, защото на ново място ми вземат. Тук има супер много зомбите, ева. Не мога да дойде. Тук има едно 10 на зомбите, човек. Тръгни напред и ще видиш, има една отбивка с вода. Добре, сега само да направя един крафтинг, да направя тия прости. Лак. О, това гръмна. Това го чух и аз. Тето лагна и гръмна. Бягай бе, кончо. Голд. Право всичко на блокове, всичко, което мога да се прави на блокове. Окей. Намерих диаманти. Не ги убирай. Ти ще ми кажеш. Не дей, бе! А, къде си? Не и там. Виждам ти Ника, чакай. Идвам до там. А, пак тук има зомбите, бе, човек. Ето тук някъде трябва да е спаунера. Дано да намерим спаунера на зомбите. Абе, човек, те идват по дестина. Тръгни напред, бе. Да, бе, чакай, тук... Ето, тук има някакъв спаунер. Ти си къде? Го светил и него. Къде си? И там съм, ето ме точно дотъпкам. Ева. Но дигнах 15 ниво. Злот. Там има 2-3. Не съм... Няма спаундър на крипъри, нали? На крипъри. Също смисля, че има. Има. И той трябва да е порядък от... Не знам какво. Да, е супер гадните такива. Абе, стой там, запуши водата, бе. Не ми викай, бе. Нуп. Да не деш тука ти. Ева тук. Ще едеш правата лопата, аз ще имам така. Искаш ли да те иде добия? А? Ева тука бе, ева тука. За какво си ми? Ето тука. За диамантите. А колко диаманта знаеш? Ето, не знам. Повече от 2, надявам се. 2. Абе, дай да почнем да убираме айрона, бе. Не, аз го убирам. Така, да гледам и че не го убираш. Ей, как е 42 айрон, мен? Ико. Ико тако.
Напишете в коментарите на коя кооп игра искате да направим поредица. Ако искате да. Не знам. И да не искат, аз мисля да продължа. Смисъл такъв, не се интересувам чак толкова от хейтерите и така. Те ще хейтват, ще хейтват, как ще спрат, смисъл. Хейтърс гона хейт, но. Ма не е смисъл такъв, като не ви харесва някой каквото прави, смисъл и не го оценяват. Да, примерно, че съм отделил време за нещо или така. Просто не пишете, примерно, не струваш или нещо, така смисъл. Но човек, това е комьюнитито на България, бе, ти какво очакваш? Агенос комьюнити секс. Так, какво ще да си направи, те се същата хейтят. То просто... Те не знам. А, what the fuck. А, what the fuck, човек. Вместо да поставя торч, аз поставях кълстон. Една секунда след това место да си пикна кирката, аз дропнах кирката. Се са... Кво ти кажа? Окей. Аз като съм сиганин, какво нали, аз съм хора. Корект. Зомби! You will умреш. My English is very best. Кой го беше казал това, бе? Не знам. Имаш някакъв футболист и кой го беше казал? Къде ви казал? My English is very best. О, не, бе. Барек. Майч той, бе. Барек не е футболист, бе. Ема той майч не е футболист, не го е казал това майч футболист. Не знам, аз го знам, че някакъв футболист го бил казал това. Аз пиздаш, не го знам кой го казал. Така че аз не ме интересува. Нали България се излага такова ти пука, смисъл такъв. Обществото е елита, елита е тайката. И това е много правилно. Рип, скелет. И пак чум зомбите. А, ето го спанера, намери го. На зомбите? Да, ами не знам на кое му има спанер. Йой! Домъкни се до тук. О, шит. Това го чух аз. Идвам. Ти идваш. Ми не знам на къде си, ама идвам. Така да, няма дикам. Да, това е спланер на зомбите. Аз идвам, ще тракни си координатите. Не, видях ти и ме роднах ти някъде на дикам. Ето го. Ооо, ние не може да се отървем от спаунери, бе. Уху. Къде си, бе? Стой там, идвам. Ага, стой. What the fuck? И къде е спанера? Има, ето го, тук е горе. Аз срушвам. Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Аз умирам. Бягай. Не мога да бягам, аз се фанах тук. Запиши го. Аз го записах, ще тръкна го. Не, бе, не го заткавай, бе, трябва ще спам поне още един тост вътре, бе. Чакай да ям, бе. Пукни. Знаеш какво? Чакай. Йок. Шокаритет нас. Ооо, what the fuck? А, ето го. И аз ще штракам координати. Ау, fuck yeah. И марен, и кофе. Много кофе. И скелетон. Това ще го правим ли на ферма, или? Еми как? Това ако не направим на ферма, кое да направим на ферма? Направо да домъквам неща и да почваме. Ами, окей, обаче аз викам това да го направим в следващия епизод, защото... Добре. Това ще стане супер дълго. Хай, хора. Чао от мен. Довиждане и до следващия епизод. Здравейте, YouTube! Аз съм Nixon Place и с мен е Steelix Spring. Hello, YouTube! И този епизод ще правим епизод в Бепче на XP Grindr. Този епизод го снимаме точно след другия. Да, защото не може да чакаме. Работата не чака. Пака йо? Окей, решили сме да го направим поли... С кръшър. С кръшър, да. Вода да ги дърпа там долу някъде и с кръшър да ги цапи. What the fuck, човек, това отдолу цялото в дупки. То цялото е дупка отдолу. Чакай, бе! Какво? Паднах тука в това заради тебе. Ау!
Ай, изчезвай. Ще опитва дърво. Кое? Ей, там, там. Не знам, обаче... Мен меч почти ми се щупи. Почти ми се е щупил, не почти ми се щупи. Момента, в който не знаеш български. Нуп! А, айрон имаме ли? Има бе, 4. Я направи. Ело го букни това бе! Оле! Аз нямам кълстон, дай ми малко кълстон. Но той аз нямам, аз имам 19. Колко стон ти трябва на теб? Малко. А за 21 репитър, по 2, по 3 на репитър. Чакай малко. Ето тук в често стана 22. Okay. И трашвам като... О, това мишка на промо подлоди, яка ще така. Ники? Да. Какво правиш? Ще ни трябва много стоун. Какво? Ще ни трябва много стоун. Защо? Защото за 8 стоун направи 2 репитера. Ето ти 32 стоун. Къде е? В инвентара трябва ти. А, да. Аз ще се трашна тук, защото... Еми, ти какво мислиш, че аз съм направил? Какво вявам така? А, то е мал две кофи и аз направих трета. Защо аз не казах там, че от тук ми доха много кофи, бе. Кофо. И главата ми една, става четвърта. Скоро време трябва да си имам някакви по-безшумни мишки и клавиатура, защото... Абе, той има ли някакъв начин смисъл от едите след това да се изолира този шум? Да бе, сол да си тиде там, какво се е, да, ама смисъл такъв, то това ти, ти трябва да махнеш... Да махнеш цялия така. Не, вярно. Хайлайтваш в началото, къде само се чува звука от мишката, къде е нищо друго, нали? И то ти маха цялата, цялата звука. Така ли? Да. Ти знаеш как се прави точно това? Не, да. Това е Георги от Макса от България, има урок на това. О, окей. Трябва ми стоун, бе, братле. И какво мога да направя аз? Как ще догоре вземи каблофон? Как ще догоре вземи каблофон? Ай сега чакай да майна малко. Абе, да, Ревси. Майна. Ревси, как се правят? Айрон и... и пръчка мисля. И ще да направим така. Влакче до тук, додолу. Ти усе това ще е супер бруталното да ходим от горе додолу всеки път, кога не трябва малко. Ехте, ути си. Няма смисъл такъв понта, така се правеше... Мисля, че голд ти трябваше да такаш. И че нямаме голд ли, имаме горе, горе един стак голд. Ще видим бе. Ма това означава, че там където е надолу стълбите с мината, трябва да го разширим с едно. Не, па ще го разширим, това ти е проблем. What the fuck, мисляко. А ти къде беше и как се озова там? Магия. Иди са магик. Yes, it is. Направи още печки. Направих още 5. Какво? Още 5 печки направи. Добре, сложи ги тука. Тука, тука. Къде бе? Тука. От другата страна бе, ей. Е тука. Тъй се събира точно. Еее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 ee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 
Ползвай по един стак от колове, дема, че един стак от колове пече 64 блока. Един такова, един блок от колове. Не знам. Да, защото 8 са правил 9. Даже не 64 ми получи. Семено. Не, не, не. Аз скачу да горе да взема каблуком. Защо? Накопай да, ето, ето тук почни и копай. Ти пука. Мисля такъв. Друг път се чудим как да се отървам от него, ти се търши къде основно тук. Аз направо това почвам да го правя. Ама, окей де? Нали знаеш как спре? Да. Пускаш вода да паднат 8 блока. Абе, мокни бе! Не бе, не така, не така, не така. Защо? Не така. Пускай всичко вода там. Всичко го направи сорт блок вода. Не, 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 така. Това по същия начин. Не, е вярно. Накрая пак се сутир, пак ти оставя тук. Е, не, то блок да речем и пак е също. Ма няма смисъл. Дали ще е в фони, дали ще е тук в този край, или ще е тук, каква е разликата? Не бе, те падат навсякъде и падат в един, в един канал ще направим и там отиде в крушера. Пресни, нали си го гледал как си прави? Спокойно, и тук ще идват в крушера. Ни са бой. Обаче мен ми трябва блок. Ама така разширяваш място, къде отдалечаваме се от спанера. И колко по-отдалечени, толкова по-малко спанера, не знаеш? Кни бе, човек! Чакай. Махни се от тук. Чакай да го затворя това, че ме дразни, бе. Махни се от тук, бе! Изчезни, бе! Абе, не мога, бе! Аз не мога, съм мръдна, той ми той ме гони, нали някъде. Ти си загонен. А, шит. Това се води пети или... пети епизод, не? Мисля, че да. Да. След още пет епизода пускаме горе от Download. И можете да видите целия екс-рей под земята. Абсолютно цели. Разкопахме половината лърот, разкопахме. Ние затова не мога да се отървам от спаунер, вие помисли. Да, така. Ева, виж, виж, ева. Ева, зомбите да падат тука, минавате така. Защо? Е тука, виж, е тука, и, и тука падат, ще са долу, и, и ти ги... И ти тук си правиш един блок и си готов, е, отетко приема идва блока. Но човек, защо трябва да ги ограничаваме на такъв такова, за да се бутат? Че може да си го направим всичките, всичките да падат на един път, да са два широки и да падат директно. За какво трябва да ги чакаме така едно по едно да падат? Всичко това е супер неефективното. Ти си супер неефективният. И тук ако се задръстат надолу ъгъл, и знаеш къде отиваме? На майка ти. Но ей. Направи го така, как ти казах. Да видим какво, да видим какво ще стане просто. Ще стане същата мизерия. Няма да стане. 2, 3. Мукни малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това е 8 блок. Къде го купаш в момента? Да. Махни се от тук. Изчезни, че направо не мога да те гледам. Уй, край. I cry every team. Окей. That's fine. Не, така виж, обаче виж. Не, тук ще ги пусна, не, така по две да влизат. Еми да, сега така, обаче още много напред дълбок, защото ти ще се маха да така ще скачетеш ли? Добре, махни се малко, макни. Мале. Мащам се, мащам се. Не се бой. Дишай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. На деветия блок падаха, нали? Да. Значи ето, ето че се пада деветия блок. Оп, скачи си там и почвай да си го правиш. Ами, аз не съм събрал за репитерите. Имам някакъв... А, имаш ли дърво? М? Дърво.
Братва? Братва има. Метни. Покажи скилс на хората. Метни братвата. Братви, лупа ти продава. Хайде на брат. На братви ти е. А, what the fuck? Аз сега нямам как да излезна. Що? Тут съм пълен идиот. You said it. Аз ще кажа you said it. Кой правиш сега? Обирам дърво. Бера ти дърво. Гле, каква мизерия направи сега тук. Какво такова? Мизерия, ама урв мизерия. Ноуп. Нопа, ма знаеш кога ще е нопа. Ах, това стол направо. Тропа като... Гс. Чекай. О, трябва ми много дърво, е. О, шит. Колко дърво ти трябва? Вече николко. Събрах. Но виж тук отзад имаш място. Ти как ще го правиш покър? В смисъл от тука да ги... От тука и е тука да ги удря. В смисъл пистена трябва да се падне е тука на релсата. Е тука. И другия пистена трябва да се падне е тука. Да. Аз стики пистени. Пак трябва скача догоре. Ах. Добре, направо паузирам клипа, докато се качвам. Айде, ще се дам след малко. Здравейте, ние сме пак сме тук. Окей. Okay. Абе, ние сме, тук сме, бе. А, това. Ходихме до горе. От тъпо, подарих си микрофона, човек. Ау. Извинявам се за това. Оши, плиз. А, това. И... Взехме душните материали, върнахме се и започнахме клипа. Ти ми дължиш една брадва. Тя твой. Ще умреш. Мен. Няма пък. What the fuck, защо откъде? Що по две? Не моли на един? Не, нали траги? Окей. Да кажем, че те разбрах. Окей. Okay. Let's do this. Let's do this. А, ти знаеш колко голям трябва да е клока за това? Да, 21 блок. 21 тако. Пистон. О, пистон. What the fuck? Не бе! Нуп. Не бе, там трябва да е такова. На редстоунче. Не трябва да е... Е така трябва да е редстоунче. Не сега редстоун, че е тук долу. Е тук долу. Що? Сложи на редстоун, че е тук долу. Е тук. А! Не, тук трябва да ти е редстоун. Къде? На чак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чак, стига, бе, мъкни! Майк, диви зада! Да ти приседне за много. Между другото, ние трябва да почнем да снимем и на League of Legends. В смисъл такъв ние играем, що днес снимем за на нея. И без това се чудим на какво снимем. Да, някакви ти си супер. Супер тъпите. Не, ти си супер тъп, аз се сетих. Не, супер тъпите сме, че не знам на какво да снимем. А, ми... Какво тако?
А това, че сме супер тъпите, е обществена тайна. Обществена тайна? Да. I feel your pain. No, what the fuck? Кажи, кажи ве, брат... Самоубих си меч. Самоубих, самоубих някой. Окей! Ау, бадас. Викат ми самоубиец.